изобщо не ги интересува. Ама и мен не ме интересува. Излизай! Фок ще те още по загъза. Да, Хомо! Казвам ви. Хомо! А, не. А, вижте, не това е педо, забравих. Тук е невъзможно да се минимизира нещо. Скапа на игра. Добре, как ти е? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод PedoBR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. О, Педи, Педи, то се самоуби, а не! Защо герой ми трепери, бе? Тъфу, аз съм болен от нещо. Колко човек сме живи? Петима. Фокс, жив ли си? Фокса не е тука, Фокса се. Абе, брат, не го намирам. Майко, защо нямам папка с игри? Просто да си ги тегля там. Да фък, къде е? Имах. Ами аз това се чудя, ти никога нищо не знаеш. Ама аз имах, къде ми е папката с... Имал си ти. Чакай, затварям се, искам да видя дали има някакви коледни неща. Ха, само това е коледно. Ето имам лот, папка, ай си го вземем. What the fuck е станал? Мене ми е долу. Така. А. Това е по-коледно. Намери. А, няма права па за той. Еее. Скинове. Няма коледен скин. Уху! Коледен стич. Въпреки, че това не е най-коленото нещо, което може да добавят, ама... Това май изобщо не е коледно всъщност, ама не знам. Поне е нещо. Този ме търси, призовава! Този те търси... Ей, само аз съм оцелял! Късмет? И някакъв ми пише, май е фейк. Isn't fake. И му отговаря на английски. Добре. How you know? Човек, виж го! Оле, не стига, не знам какво е, не знам що е, спи. Моля се кача на това, мога. Аз съм сателит на чиния. Той не може да ме намери, картата е огромна. И аз съм малък. Ха! Ето го бе! Опита се. Ха, я вижте кой е педо. И 20 човека остават. Така. За 4 минути дали ще успея да убия 20 човека. Малко ме съмнява. Голяма карта, ама що не. Педо ли си, бе? Йес. Как бе? Най-злото. Я ми подскажи къде си. Гоня момиче. Убих момиче. Не, прекалено си близко. Ох бе, фокс е нормални през... Оп. Така, ти умираш. Васе, ти мина точно до мен. Оп, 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 и ти умираш. И ти умираш. 6 човека са мъртви. Не! А, някой го убих без диска му. Топ пич се хвърли. Мъртъв. А! А! Фокс, умираш! Твърде лесно. Той падна! Окей, okay, този не го убих, обаче падна. А, прецаках се! Нищо, този поне скочи. Кауфланд! Горя Кауфланда! Този пич може да играе. Уш! Сега ще го видим. Разиграваме. Свърши му енергията. What? Пипнах го! What? Брат, този си прави каквото си иска с мен! А, умря! Калфланд гаден! Баш си игра са, Луид. Този умира! Котенце! Мяу, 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 мяу! Брата, аз го пипам! Пипам го! Яхнах го! Е живо!
Добре, убих го. А, не, някакъв друг умря. Мале, аз съм забравил да се движа толкова бързо в тази игра. Минута и 50. На този май му свърши енергията вече. Няма на къде. Няма на къде. Брат, страх ме е тука наистина. Мъртъв! Колко станаха? 4-ма? Аз не мога да ги намеря за това време. Ай, гледай как бъгва! Единия нямаш никакъв шанс да го намериш. Нали? Този се е барикадирал сигурно някъде. Ай, тук имаше един! Оп, намери. Мъртъв! И още 3-ма! Ще си подскажа, един е на високо място. А, вече не. Вече не. Ахаха, един се самоуби. Бак ти пича. Така. Тук отгоре мога да видя. Фокс, ти жив ли си? Can you fucking see this shit? I cannot find the fucking game. Steam, Steam up, Skillman. Do you see it actually, because I'm blind as fuck. Не знам какво търсиш, отвори Steam папката. А, няма нищо вътре. Ето ти Steam папката. Ела! Няма нищо. Yes, убих го! Не, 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 няма го това, не, не, левка. Последен човек, последен човек! Ех, един човек остана. Добре, Васе, къде си? Ами, тръгвам към покрива. Здравей, здравей, чакай ме. Чакай, че съм на... Айде, давай, виж, аз съм коледно стич. Давай, ще караме шейната на дядо Коледа. Стига с тези коледни глупости. Взимам си подаръка и си тръгвам, чао. Това изглежда като PlayStation. Дай да направим подарък на педотох как бъгва. Аз си... Знаеш какъв подарък ще му направя? Между другото, къде ще е за... Ето го, педото, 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 макси, макси! Няма да ме види! Монстър е човек, който се държи тъп, сега следи ме. Бате, как си измъкна, бе? Не съм се измъкнал. Още ли си там? Не, измъкнах се. Абе, той сме гъщо, бъгва така, аз треперя като... Ето го, Калфланда. А Литъл нещо била няма ли? What the? Мале, защо така бъгва, бе? Преди нямаше... Той е проблем с сървъра. Сега и не само на този мапа, и напред не имаше проблем. Покемон, I here to be before. Опа! Вест коментата ми даде 1000 точки! Ловче за теб, брато! Чакай, че перот обаче ме преследва. Левитираща глупост. Чакай! Влизам в комина! То да не каза факън кренгърш. Така, вътре съм. Качвам се на вторият етаж. Тук има биричка. Да речем, че това е монстър. Чакай малко. Калфланд, остави ми! Някой иска да кикнем. Айде, едно. Яс. Кикнахме ли го? Всички дават яс. Така, стой. Пием! 3, 2, 1! Василе, не мога да те намеря. Някой се опита да ме букира. Вест коментата ми даде още 3000 точки! Ние да го кикнем, Василе. Майко мило, имам 311 000. А, чакай, чакай, чакай. А, Василе, май те намерих. А, ще го кикнеш. Някакви стълбчета... Още 2000 точки! Къпни си захарна поръчица. По-голяма от тебе. Ням-ням-ням-ням. Чакай да видиме колко е голяма. Дай са на тая да го хапва. 5000 точки! Майко мила! Този пич ми даде сигурно 10 000 точки до сега. Забим близалката. Оближи я. Давам ти да я оближеш цялата. За това, че ми даде толкова точки. Давай. Но... Гледам си... Момиче... Помени тази близалка. Така, приятел. Давай. Гълтай. Аз взех подарък. Ако ви да правя. Гълтай. Ох, чакай, че ще щупаха. Сега подари една кукличка да се виж, нараста отстрани, има някакви чисто нови куклички. Чай, ще му подаря кока-кола, давай, напълни се с въздух. Давай, гръмни. Пожелавам ми перото да дойде и двамата да ви приключи за една секунда. 318 000 точки. Ама аз като не играя и няма как да ги събера 1 000 000. А, виж,
Качих се на левитиращ стол. Чакай, Васе, чакай. Стой. Фокс, аз тебе не те чувам. Не знам, но си взем кръч, че има 7 живи! Оцеляхме! Уху! Добре, аз си взем фигуто. Сега чувам ли се добре? Да. Не. Сега е много по-добре, аз до сега не те чувах. Васе? Монстър е педо! Монстър е педо! Живи да и здраве да си, Васе. Ела да ти продам дунер, че монстър е. Ела ще ти купим дунер. Кик Калфланд, yes! Отнете да, кикнете го пак Калфланда. Оле-ле, чакай, че другото педо обаче е тука. Идвам за дунер, само да убия някакъв. Аз не знам кой си ти! И аз съм за... Спокойно, спокойно, просто гледай да не умреш. При дюнерите ли си? Не, това е другото педо. Не съм още. Фарма, ако пред... Монстър, това съм аз, това съм аз. Добре, живей. Живей. Чакай ме една жена отзад, че отрепам. Чакай, Фокса ще умре. Убия, браво, браво, браво. Гей да не излезеш. Аз съм горе на това нъгълчето. А, добре. Айде, чакай ви. Аз съм жив все още. Чакай! Ама той Фокс ще ми дотресе другото педо! Не, не ме горе да ще избягам. Идвайте, идвайте бързо. Че аз си пусна обяса. Така. Айде, Фокс, малко да те убия. Монстре, хайде, лаза топло дунерче! Айде, идем, идем. Заповядай, батко, ама ти си много малък, бе, ти си детенце! Я поръсни малко! Е, нищо, и децата ядат дюнери! Не! Разкари се, ще ме убиеш! Добре, искам и едно айранче към дюнера. Така, дюнерче и едно айранче, топло, студено. Ай, мерси, гледай как ще го изгъча този дюнер. Чакай, ето ти айранче. Дръж. А, боза иска, е, виж каква хубава боза имаш, бе, за какво ми айран? Мани го той айран, искам бозата. А, така. Гледай, хайде, скрием една бозичка. Абе, то колегата ви не ви помага много. Ау! Направих хипи. На тоа не му хареса дунера, почна нас да гони. Не ми хареса дунера, много ми не ми стига люцето. Ужас! Ужас, свиня гадна! Снимах и клип, ако това не са. Васе, Васе, спри да бягаш са. Дюнера ти не ми хареса, заслужаваш да умреш. Не, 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 не. Не ми хареса дунера са, какво да направя? Ако не е хубав дунер, значи, ма стига ми дава афъката. Къде изчезна? Къде изчезна? Ха! Бате, как ме лъжеш! Как ме лъжеш! Не! Твоята семка мръсна! Ти какво си мислиш, че нещина ще изгуба? Да! А, колегата! Оф, монстъра, как мазно ме излага накрая. Все пак стана доста забавно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!